тази среща започва и полуфинали във всички категории по момичетата. За полуфинал в категория до 25 кг да се готвят момичета до 8 години, да се готвят Ивая Василева Медяко от Бургас и Габриела Дойчева от Стара Загора. След тях да се готвят Илина Илиева Никол Товарна и Жулиета Атанасова с Стара Загора. Да добият нова момента Владимир Алгиров от Никол Товарна и Мартин Маринов от Дойчев 2020 Ямбол. След тях да се подготвят Даниел Катев и Ивая Бургас и Габриел Лунданова и Димитри Штов. Да се подготвят Борис Петров, Ганята Бургас и Радослав Димов от Никол Товарна. За едно се готвят Денислав и Васил Сидерски. Ето.